No, да. Здравейте, ютубъри! Сега ще покажа как се казва My Freddy 3. Как се играе, не как се играе My Freddy 3. И така. Почвам. Та-та-та-та-там. Аз кавярно стигнах на третата вечер, току-що преди малко, не? Кой ми звъни, бе? Жено, кой искаш, бе? Някак звъни и си говори на празно. Това тук много ме плаши. И сега един съвет. Не играйте, ако сте малки, например на 7-8 годинки, не я играйте вечер. И плюс това... аз съм на 8. Да. 7-6 години там някъде, не я играйте. Моля ви. Ние просто ще снимаме за забавление, Да. за да няма да не сме предвидили всичко, че ще спечелиме, просто да видим. Просто ние сега си измислихме, аз дадох идеята и си почнахме да си правим клипчета. Да. Не бяхме приготвени, просто така. Дори да загубиме няма нищо. Да, толкова много малко хора са стигали до 12 часа, нали? Не до 12 часа, май бяха 4 или 5 вече. И ви съветвам още едно нещо. О, това нещо изкочи. Но приятел отправя Това вентилацията. къде изкочи отдолу, бе? Гледат ме. Ето го, пъпчето. Наблюдаваме това глупак. И хора, съветваме ви още едно нещо. До 2 часа може да сте с камерите, ако бебето не ви изкочи. Това, където тук що не изкочи. Защото после идва той и може да ви нападне. И плюс това, ако бебето не ви изкочи, ако ви изкочи, трябва до 2 часа да сте с камерите. Алекс, нали знаеш, че сега може така нещо да ти стане и сигурно да загубиш пак. А часът е 2. Почва да се стъмва! Тъпо. Трябваше да натиснеш, за да направиш това, за да не дойде. И моят приятел загуби и това ще бъде клипа.